Готови сме. Почваме. Къде се намира това локация? Ранчо Диви Родопи се намира в община Лъки. Село Здравец е в сърцето на Родопите. Заобградено е от всички красоти на природата. Как да се стигне до вас? Не знам, честно казано. Пътищата до нас са асфалтирани и широки, подходящи за всякакъв вид транспорт. Освен това и в близост има обществен транспорт. А при спешни случаи ние бихме ви помогнали с транспорта. Трябва да съм луда, за да ги дам тия пари. Само да попитам, защо е толкова скъпо. Нашето ранчо предлага уют, комфорт, лукс и традиционен родопски стил в едно, чрез хотелската си част и къщата. Предлага куп приключения, както за мълчугани, така и за възрастни. Като например конна езда, тренировки по бокс или пък катерене на стена. Ранчото предлага и специални офроуд турове. Имаме уникална традиционна кухня, неповторими гледки и занимания за всички за целия престой. И ако все още смяташ, че е твърде скъпо, значи Ранчо Диви Родопи не е за теб, приятелю. Само като четеш не се допускат домашни любимци и ти се отвращава. В нашето ранчо ще видите толкова много животни, че изобщо няма да забележите липсата на вашия домашен любимец. Доверете ни се. 400 лева. Ти откачен ли си, бе? Махахаха. Пълно изхранва, бе. Колко ще изяде днес един човек, бе? Храна за 20 лева най-много. С 400 лева ще си напълня хладилника до дупка за цял месец. Да, включва го. Махаха. Айде, няма нужда. 400 лева. Питам! Кой ще им даде пари? Доколкото виждаме, вашето разбиране за почивка, май по-добре се останете вкъщи. Напълнете си хладилника, яжте си храната, а нашите гости ще се наслаждават на ранчото ни. Тези пари трябва да вие във всички, дето сте там. Ти не можеш само така да правиш, а пък от тебе не ти идва нищо отзади. Удали има искат търсене. Господин Веселин Сираков, като прочетохме коментара ви, решихме, че е написан от някой мълчуган. Само за момент. Но не, съдейки по профилната ви снимка, вие сте човек на над средната възраст. Даже е доста над нея. Не ви отива на възрастта да говорите така, а и на тези години да ни... Шеви! Всички дето сме там... По-скоро не. Колко е капацитета ви? За колко човека? Къщата ни разполага с съвместимост до 4 човека. А ранчо може да побере цели 25 човека. Най-накрая нещо нормално. Сега, господине, мога би моля? Без коментар.